И здравейте, приятели! Днес ще снимам на Clash Royale. Вече съм се развил горе-долу. Мога само да ви кажа хай на YouTube. Ще хай на YouTube. Снимам. Тя играе в момента, сигурно. Окей. И нека да направим, между другото, вече съм 5-та арена. Ето ми ги купите. 400 не съм падал. Ето ми го дека, да, много играх. Мисля, че сте ми го виждали всъщност. Не сте. Карти. Всъщност, когато бях 5-та арена, имах доста повече карти. Като цяло. А сега имам много малко. Имам 30 карти. Там, такова. Спряха да играят. Нека си играят. Така. Всъщност ще изчакам да такова. Да свърши и ще и кажа да такова. Да играем Friendly Battle. Айде. До после. Приятелят, тя свърши. Сега ще изчакам и малко за клан битка. Не клан битка, ми Friendly битка. Айде бе, Наруто. Защо? Айде да приеми. Защо? Дали ще включа когато. И хора, тя излезе от клана. Всъщност, дайте да продължавам да играем, защото тя ливна. Не излезе от клана, ми излезе от играта. И дай че ако подпукаме това. Право тръгвам така. Искам ти барберенчета. Аси. Фар спиритите си много силни, бе. Така, давай, гоблини. Добре, направих някакъв поне хубав демидж. Много мразя и така като стане. Сега стане, се теста. Давай, скелечета, давайте скелечета, малкички. Много гадно. Дай. Така, дай. Браво. Няма браво на вас. Няма браво. Дракона ще ги унищожи. Но ще ми унищожат дракона. Между другото, направили са апдейт на играта. Доколкото научих, вече може да правим и по клан битки. Не, няма да мога такова. Какво ми трябва? Трябва ми... Witch. Левел 1. Не, това е гадно. Повтарям, това е гадно. Не, защо? Добре, нека да му метнем това там. Ти не. Да нападаме тук с промпт. С принц, да. Добре, там тръгваме с такова, и трябваше да пусна Валхар. Да нямам с тец. Ая. Давайте миньон хорчета. Дайте. Аз съм ви учил да бъдете добрички. Давайте, вие сте силни. Дайте на жената да разбере. Не, много станаха. Да нападам там с промпт. Там, бе. Добре, нека съдам да играем в момента. И там взимам кулата, yes.
Добре, първа победа. Ще му кажем добра игра на момчето. Така, good luck. Не беше лесна, не беше и трудна. Те пак ливна. Те всички ливнах. Дайте да видим този Гого, какво прави. О, той на арена 8! О, има принцеса или барберини. Окей, нека да викаме за него. И нека да излезем. Така. О, така. Също така, вижте, преди беше малко по-различно с тези цифри. Вижте, оправили са го. И вече, когато тук при приятелите има няколко вида, всъщност два вида. По статус и по... кажи го дай. Кажете го дай. По точки. И по рекорд, де, по-скоро. Тя пък излезе. Добре, нека да направим още ама. Веднага тръгвам с принт, окей. Газ. С пронт. This shit. Поката изтървах ми поката. Всъщност, тоя... колко видим? И защо го направих, бе? Много съм глупав. Не трябва, сега ще ме уби това. Сега ще ме убият и барберините. Това е гадно. Честно да си кажа, право да си кажа направо. Извинявам се. На ти, бе, гъчи. Той става като много знаеш. Да. А те хограйва. Добре, ударя няколко пъти и умира. Дай, поне един път, де. Та битка ще е трудна. Махнете се. Вече газ. Мисля, че там ще я взема. Няма да го взема. Няма да я взема. Добре, ще мека им гиле. Не гиле ли ми буре. Кат. Давайте. Простете го. Там няма да се притеснявам. Аз всъщност ще се притеснявам. Ще пусна Baby Dragon, ще пусна там Hog Rider. Не. Нищо каре. Ще убих там някакъв демидж по мен. Димей. Пека! Гадна пека! Ще взима пеко! Това не трябва да се случва. Това не трябва въобще да се случва. Това не трябва въобще, ама въобще да се случва това. Колко бия тоя! Дори чакам за Гоблин Барел. Така. Направо пускам Хограйдър, смисъл. Няма. Какво да чакам? Или ще чакам. Дай! 2 пъти! Ооо! Така, бе! Като някой коментатор. Извинявам се, ако много гадно се е чувал. Айде. 364 парички. Така.
Оставете ми долу в коментарите, вижте ми всичките карти. Така. И ако искате, можете да ми направите вие дек. Напишете ми така, които карти имам, имам предвид. Така. Ето ми ги пак. И да, направете ми някой ваш дек. Напишете ми ги едно по едно. Ето го моя. Ето тук ще се започна нов дек. Де да може да кръщаваме. И ево за апдейта. Много е як. Келеш, беге. Айде келешче. Айде келеша беге. Айде да се бием. Моля ти се. Моля ти се. Моля ти се. Килешче. Що ни приемаш, бе, Килеша, беге? Чак малко. Той коя арена? Не бе. Вил профил. Искам да видя нещо. Всъщност. Искам да видя тая новата арена. What? What? Сте работи, бе. Ultimate Champion. И тая арена много яка. Legendary арена. Много яка. Исках да видя нещо. Втората арена колко искаше? Плюс 400 ми. Тя има 2000 колко? Да, плюс 0. 0 плюс. Аз много искам да имам тази и тази от петата арена. И фурна игри и вярта ми спадне. Добре, дайте да направим още една битка. Право. Така, ще изчакам малко. Сна бе и време. Hog Rider Power! Чазни, бе! Чазни, бе! Падна в коша! Да. О! Право размазах там. Дай, няма да го жара. Ей, не можа да върнач. Така, нека малко да съберем елексир. Малко елексир. Така. Пак не събрахме елексир, но както да. Имаме проблем. Имаме много сериозен проблем. Бягайте от бомбата! Не, бе, вече! Всъщност хубаво. Аз го пръснах тоя. Нека да ми взима всъщност. Дай. Точ. Дай. Yes. Така. Колко купи имам вече? 1470. Приятели, мисля това да е за епизода. Мисля това да е за епизода. Харесайте, коментирайте. Когато искате, правете. Тук ще го сложим.
Моби взема да го уверят. Наредно това са би. И да, коментирайте, харесайте, който искате парите. И бай, аз бях BMW World и ще се видим следващия път.